Здравейте! Някога през едната ваканция ставало ли ви е толкова скучно, че сте искали да си напишете домашното? Аз не съм стигала чак до там. Шегувам се. Ако отговора на въпроса е да, тогава в следващата част на видеото ще видите няколко начина, които да разведрят вашата ваканция. Първи начин. Целете приятелите си с най-различни неща. Втори начин. Играйте на тенис с каквото ви падне. Например, скейтборд и джанко. О, yes! 1-0. Трети начин. Запознайте се с нови, интересни личности. Ето как нормалните хора се запознават. Здравей, Храст! Казвам се Лин. Недружелюбни хора! Аз по-скоро се запознавам така. Let me that I love you! Ще ти пека китенца, кебабчета, ще пържа картофки! И като за край, останете готини.